И здравейте хора, ще играем Clash of Clans. Ето, Лара почва. Да видим, ще го победим. Аз мисля да атакувам, давам и да атакувам 16-я, но... Опа, дека ми е нов и не знам дали ще мога. С стария, знам, че ще го победя на 100-я, новия не се знае. Мисля първо да атакна 17, защото е ръж да видя него, ако го бия. Може би ще атакувам и 16-я. И сега ще чакаме някой да влезе на линия. И ако някой влезе на линия, ще атакувам. Имам два свободни билдера. Събирам пари. Тук съм си оставил тая Тесла нарочно, за да ги бави. Иначе като се оправи, тя седи ето тук. Тя седи ето тук, до бомбата. И да видя какво са ми дали. Дали са ми Wizard на 6, на 7, обърках се. И ако искате, може да влезнете в клана, но трябва да сте ТХ8, но да не се чак толкова ръж. В смисъл, горе-долу като мен. Само огради ръж и горе-долу оръдия. Например, аз не съм чак толкова ръж. Само с оградите съм си доста ръжде. Но с тези глупости не съм. Горе-долу ще видим какво ще правим. Мисля да атакувам само едната атака на този клип, или може и двете атаки, не се знае. Но мисля втората да ми е с дракон. Да видя кой е така с дракон, кой ще мога да го удара. С дракон сега да ги разгледам. Значи той направо той ще е. Да, той ще го бия с дракони. На 30 звезди е. Тук пускам драконите, ще ми дадат хастел спел, пускам го него, това е приключило. И тук с 3 грамотевици, ето някой, ето колидер. И тук ще пусна тия глупости, грамотевиците и труса. И тук пускам драконите и той е на 3. Така, да заряза драконите. Първо да му кажа здрасти. Ще го направя на английски, защото си го направих на испански. Не знам защо. Защото ми харесва испанският език. Заради той. Ето, вече е на английски. Да заряза с драконите. Така, на 10 дракона. И ще напараме така. И ще ми дадат трус. Даже то може и без трус. Не се знае. Няма, то си го щупи. Така. Да видим дали е вътре, защото има хора, които влизат да искат работи и излизат. Него го бия на една звезда, защото той е силен. И той е доста силен. Така деветка с трупове. Спеките са му добри. Хировете са му добри. Така, ето, дара ми да бия. Доста е добър. Една звезда му взимам и то от танха. Друго да беше от тези другите. От точките. Опса, забравих. Да разбием тия работи тук. И са да влизат като отекси. Така, само да не излезнат, ще ги бия. Излязаха само два, даже те си бяха и отвън.
Така, да видим кога ще пускам спелката. Може би сега. Опа. Ох, добре, че починаха малко. Така, тук вътре ще направим така. Може би ще взема 2, но може би. Ако взема 2, ще е добре. Не, няма да са 2. Няма как. Малко изрази се. Ако не умират, ако убият са този мортър, ще е добре. Аре, убийте мортъра, бе. И 3 звезди. Аз па 3, 2. Опа! What the fuck? Holy shit. Майко, сега ако го убият, ще е добре. Но няма то, това е голема е за защита. И както си ви казах. Така, нека да гръмнем 17-я. И нека започна. Първото, което е, ще направя така. Ето. Пускам арчерката. Тук е един уизърд. Тук и тук. Арчерката, ако убие билдера, ще е добре. Да. Ареса, baby, come on. Така, този дракон приключи и балонът трябва да приключи. Добре, че разчистиха. Правя така. Аре, разбивай, бе. Пейките не знам дали ще влезнат вътре, влизат вътре. Та атака няма да на 3. Не, уизърди, що излезнахте, бе. Майко. Аре, стига, бе. Еха. И то силните ми. От донейта излезнаха. Ма направо не се знае, може и да е на 3. И ако е на 3 ще е добре, защото ако не е на 3, то е много слаб и ще ми се ебат. Така спелката няма да бързам. Малко да... Тук ще пусна рейджа. И спелката ще я пусна на уизардите. Ако на 3 ще е добре. Даже на 3 ще е. Да, на 3 ще е. Добре, че уизардите не отиреха при бомбата. И така, готова е спелката за пускане. На мен, значи, двете ми атаки ще са по 3. Боже, най-грамотното место. Какво има още за трошене? Аха. 5 човека гледат на живо. Мисля, че 2 наши и 3 техни. Вече са 4, то много ясно, че ще спаднат. И сега ето, вече сме 3. Дай ми съобщение, но няма да го видя сега. Сори, но няма лизове. Ако имах, щях да ти дам. И това ще е клипа. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре. Може да се абонирате, ако не сте се абонирали. Довиждане!